Сега ще включим по телефона Георги Стоев, заместник-председател на Българо-японския съвет при Българската търговско-промишлена палата и заместник-председател на самата палата. С него ще говорим основно за резултатите от кръгла маса на представителите на бизнеса от Европейския съюз и Япония, която се проведе преди дни в Брюксел. Добро утро, господин Стоев! Добро утро на вас и на вашите зрители. Беше обявено, че бъдещето сътрудничество между Европейския съюз и Япония в областта на климата, иновациите, финансите са били акценти в тази кръгла маса, която се проведе преди дни. Разкажете ни повече подробности. На 15 май в Брюксел се проведе една кръгла маса на високо равнище, в която участваха представители на фирми и на институции от Европейския съюз и Япония. И там бяха засегнати всички важни точки, които са включени в договорите за икономическо партньорство, както и в договора за стратегическо партньорство между Европейския съюз и Япония. Там бяха разглеждани бъдещото сътрудничество между двете общности в сферата на климата, в иновациите, в финансите, в дигиталната икономика. Участваха също от за представители на инвестиционните банки, които изразиха също своите надежди и очаквания за развитие на двустранните инвестиции. Както и в едно от приветствията си, Ирджи Катайнен говори по принцип за сътрудничеството между Япония и Европейския съюз в сферата на световното развитие. Казахте, че са били засегнати всички точки в договорите за икономическо и стратегическо партньорство между Европейския съюз и Япония. За тях така се говори и изписа много от края на миналата година. Какво обаче е в дневния ред по тези въпроси? Какво се доуточнява все още? Ами, както знаете, договора за икономическо партньорство вече е в сила от 1 февруари тази година. Предстои да влезе в сила и договора за стратегическо партньорство, който очаква да бъде ратифициран от държавите членки. Но тук, освен общите теми за търговията, за икономиката, климата и дигиталната сфера, също се споменават и възможности, които има в следствие на споразумението между Европейския парламент и съвета за бюджета на Европейския съвет, Европейската комисия, с увеличаването на разходите за водещи програми на Европейския съюз Хоризонт 2020 и Еразъм плюс. Тези допълнителни средства, които се предвидиха тази година около 100 милиона евро, ще помогнат за укрепването и срещането на някои от ключовите предизвикателства по тези договори. Господин Стоев, в последните месеци, дори от съобщенията на европейските институции, стана ясно, че продукти като сирене, вино, някои видове местни продукти имат потенциал да пробият на японския пазар след влизането в сила на двете споразумения. Специално за българския потенциал, кои български стоки имат възможност да пробият там? Какво показват анализите? Ами искам само да кажа, че с влизането в сила на договора за стратегическо партньорство ще се разшири още повече този списък, но още сега от 1 февруари всъщност са паднали тарифите и ограниченията за много стоки от сферата на като вината, индустриалните стоки, софтуер. Има един куп също допълнения в сферата на образованието и на научните изследвания, което според мен е един много силен тласък на отношението между Европейския съюз и Европа и дава добри шансове и за нашите фирми. Искам да добавя, че следствие на тази кръгла маса беше активизирана дейността на много дипломатически представителства в Европа, дипломатически представителства на Япония, както и на смесените икономически съвети. И
се организират доста мероприятия и срещи, които да спомогнат на фирмите от Европейския съюз и от Япония да разберат потенциала и възможностите, които дават тези споразумения. Точно това ще ще бъде следващия ми въпрос. Какво бихте препоръчали на български бизнес, който иска да изнася стоки и услуги за Япония? Какво да прави, какви мероприятия да посещава? Голяма част от тази информация се публикува вече от самите държави, на сайтовете на Европейската комисия. Тя се също и популяризира чрез риза семинари и дейности, които в момента текат. Искам да кажа, че даже утре в 29-ти се организира и един голям семинар в Дюселдорф, който ще се бере също с бизнеса на България, Германия и Япония. И ще обсъдят точно тези въпроси, които и ние днес обсъждаме с вас. Ще има представители наши от сферата на храните, хранително-вкусовата промишленост, от сферата на автомобилната индустрия, от сферата на също IT-технологиите, информационните технологии, и според мен ще има един нов тласък на тези отношения. А на кръглата маса в Брюксел сте се срещнал с представители на Sumitomo Corporation, господин Юичи Юзуми. Между другото, тази корпорация инвестира в България. Това беше също с корпорацията, която закупи мото ФОЕ и продължава да търси възможности за инвестиране и разширяване на своята инвестиционна ниша. Да, продължава, казвате, да търси възможности. А с другия представител, господин Такихиро Икава, който е директор на Fujitsu Европа, там има ли пък интерес за инвестиции в България? Винаги японските фирми са изразявали интерес, подчертан интерес към потенциала на българските софтуерни фирми, към потенциала на също на нашата компонентна база, която бихме могли да развиваме също с тяхно съдействие. Но в основното, според мен, за момента са автомобилния сектор и селско-стопанските стоки, които представляват голям интерес. Отражението на Брекзит върху търговските взаимоотношения между Европейския съюз и Япония също е било обсъдено на кръглата маса в Брюксел. Разкажете, какво е то? Какви са притесненията? Това е една твърде дълга история. Първо, както знаете, японският бизнес е инвестирал много силно в Великобритания. Години наред там има развити производства, има създадени работни места, има дейности, които обхващат целия сектор на Европейския съюз. И когато така се появиха тези неясноти около процеса, това създаде голямо притеснение сред японските фирми. Много от тях потърсиха възможности за предислоциране на техния бизнес. Бих казал, че вече някои от тях го правят, независимо от това дали ще се осъществи Брекзит или не. Има вече фирми, които са се прехвърлили в Дайва Securities, например, Дайва Банк се прехвърли в Франкфурт. Една от големите софтуерни фирми за електронни игри и софтуер Sega, японска фирма от Лондон, също планира своето прибазиране и установяване в България, което е една добра новина. И се надявам тя да привлече и други японски фирми, които да намерят в нашата страна и в нашия район поле за действие. Господин Стоев, през уикенда американският президент Доналд Тръмп стана първият чуждестранен лидер, който се срещна с новия император на Япония. Това стана няколко месеца по-късно, след като влезе в сила едно от споразуменията между Европейския съюз и Япония. Ето, че сега Съединените щати така усилено ухажват азиатската държава. Защо е важна тя? Добрите отношения между щатите и Япония винаги са били в фокуса на вниманието на цяла Азия. Те са и до някаква степен и гаранция за икономическата свобода и доброто сътрудничество между регионите на Азия, щатите и Европа. Бих казал, че каквито и да са срещите и политическите намеци, целта е да се върви напред, да се търсят нови полета за реализация на стоките от
и нови пазари. И според мен това е така един ход, който се надявам да стимулира отново икономическия живот в света. Предполагам, че следите резултатите от изборите за Европейски парламент. Бизнесът винаги призовава за стабилност, за стабилни коалиции при след подобни избори. Какво ви е мнението за резултатите, които до момента са известни? Има ли факти, които ви притесняват? При всички случаи имаше много предварителни страхове. Те не се оправдаха, за щастие. Надявам се, че всички хора, които са гласували, с ясното съзнание, че мислят за бъдещето на Европа и за тяхното също добро бъдеще. И смятам, че добрия разумът и здравият смисъл винаги ще така намерят, ще победят в крайна сметка. Оптимист ли сте, че след тези избори Европейския съюз по-скоро ще върви по пътя към обединението, отколкото по пътя към разединението, каквито настроения имаше в последните месеци? И това са надеждите на всички. Въпреки, че винаги ще има трудности по този път, според мен в Европейския съюз също предстоят големи промени, за да може той да посрещне и тези предизвикателства. И ако новата така политическа сила, която се формира в рамките на Европейския съюз, заедно с традиционните участници до сега в управлението, намерят общия език, според мен няма да имаме проблеми като общност. Благодаря ви много за това включване. Георги Стоев, заместник-председател на Българо-японския съвет при Българската търговско-промишлена палата и заместник-председател на палата.